Според Найден Зеленогорски, в България трябва да управляват министри с силна лична политическа воля, каквато Меглена Кунева притежава, а зад тях да има силни експерти. Затова и при подбора на екип на Кунева нейните заместници ще бъдат преди всичко експерти в областта. Зеленогорски за пореден път изтъкна, че Реформаторския блок безусловно подкрепя кандидатурата на Меглена Кунева за министър на образованието от Реформаторския блок. Потвърждавам и изпълнителния съвет сега без драматично дискутира тази тема. Потвърждава единодушното си решение, че госпожа Меглена Кунева е номинирана за министър на образованието и науката от Реформаторския блок. Зеленогорски упрекна гражданския съвет в блока в това, че поведението им не е кооперативно и определи тяхната декларация така. Честно казано, за мен това е буря в чаша вода. Съжалявам, че колегите постъпват по този начин. За мен това не е кооперативно така поведение в рамките на една политическа сила. За сега са сигурни в подкрепата само 13 депутати от общо 23 в Реформаторския блок. От Гражданския съвет са категорични, че няма да я подкрепят. Гражданския съвет не се е събирал като орган, но ние депутатите, които сме излъчени като гражданска квота, а ние сме петима, заставаме за този текст и ще гласуваме въздържал се. Нагласата е АБВ да даде рамо на Кунева, но Патриотичния фронт ще я подкрепят само под условие. БСП и ДПС ще гласуват против. Атака също не подкрепя кандидатурата на Меглена Кунева за образователен министър. Нашето мнение за Меглена Кунева е категорично против. Т.е. няма да подкрепим нейната кандидатура. Ние сме против въобще, че тя е в правителството. Кандидатурата на Меглена Кунева трябва да бъде обсъдена и гласувана в Народното събрание утре.